Ето една жена, която цял живот е мечтала да стъпи на голямата сцена. И като стъпи, няма слизане. Кое първо да кажа? Кое? Айде първо на жалбата на професор Не, Балан. много дълго ще е жалбата. Няма. Настоявам да го... не може. Жалбата трябва да се каже. Жалбата трябва да си... Трябва да се каже. А не може ли да я прескочим? Не може. Жалбата трябва да се каже. Добре, ама е много дълга, затова ние ще я прескочим и ще стигнем до... До плънка! До плънка! Стига, че няма време. Не мога, няма време. Най-важното. Абе, сериала трябва да пуснат, не се излагай сега. Айде тогава песента. Какво? Ето, вика, че ми избълнат. Отче наш тогава. Песен да има ли песен? Отче наш трябва да изпеем. Това е молитвата. Не може Ама песен. молитвата, моля ти се, бе, Миленчо, бе. Моля ти се, бе. Не може, туша. Не. Ама чакат да ме чуят, бе, Миленчо. Айде бе, Миленчо, и ние ти се молим, бе. Миленчо! Моля ти се, бе. Не може, туша. Не. Ама чакат да ме чуят, бе, Миленчо. Един куплет. Добре. Един куплет. Добре. Добра душа, Емилен, трябва да бъде възнаграден. Чакай да те чуем. Казах ти, че те чуем. И го изпълних. Едни го целуват, но други... Здравейте. Слизи от ефир, бе. Чакай да те чуем. Слизи от ефир, бе. А сега от всички обичани Яна и Жан.